на първа среща, кое е най-доброто ястие? На първа среща. Ягоди със сметана. Страхотно, много добър избор, благодаря. Дюнер. Дюнер, добре. Дюнер и двамата, страхотно. На първата ви среща дюнера ли хапвахте? Не, но оценяваме дюнери в София. За първа среща пицата, защото се раздвоява няколко парчета и може да я споделиш. Първа среща, пак шоколад. Пак шоколад. А нещо по-основно, така соленичко? Аз ако тръгна да изброявам, голям списък ще напиша. Винаги е било романтично така паста и вино, може би. Добре, а вие ли приготвяте или в някой ресторант? Двамата може би ще е по-добре. Кое ястие е най-добро за първа среща? Нещо италианско. Похапвахте вие на вашата първа среща? Може би дюнер е бил. Най-вероятно е било дюнер. Коя храна на вас ви носи добро настроение? Боб с наденица, може би. Доста добро настроение, да. Добре приготвено месо има много начини, нали, много астия за правене. Пица, може би паста, нещо подобно. Добре, а на вас? Да, може да се каже. Или някоя мръвка. Шоколад. Италиански нещо, паста, спагети. Гофрети. Добре, добре, на теб? Сигурно от на баба манджите мусака. Храната с любов приготвена винаги е по-вкусна. Много благодаря.